Viku kamu balik dulu. Ini telepon nama. Ama pozdravljena. Pazia! Ajde hodi pribat kod ti Viki. Evo pribat ti Viki. Ajde pak! Давай! Силно! Ajde samo! Вижте ли? Ти тук пренеси! Gordi! Gordi! Hola! Кажи hola! Hola caracola! Кажи hola caracola! Ajde Viki! Сега ти дам веднага. Нема! Не това не. Така не. Давай. Айде на фърли. Ева на фърли. Ти имаш ли каня да пескаш? Имам каня. Добре. Ето тук при рибите. Аз ще си изкупа. Аз ще искам на мамина капена. Да ми купат на мен. Дай фърли. И един ден се дойдем тук да напескаме. Чули? Добре. Айде. Давай. Можете. За това ще се видим. Всеки ден. Канята и ти ще ми покажеш да взимам риб. Да. Ти аз не знам. Пепо, дай друга. Сега че ни дойде. Нека фърли седи, сега че ни дойде. Седи. Да се приближава много. Ти тя чупи. Дай. Айде фърли. Айде, седи ми назад. Да? Айде ви. Седи фърли. Ще се подбачи за него, че помня се може да Айде, Вики, фърли. Тука, фърли. Фърли бързо. Айде, Cuidadito. фърли. Ева си на маленката. Ajde, evo. А, така. Сина маленката, какво фърли? Кажи, яш гадино. Ево там. Яш ще бешир гадино, кажи. Кажи, яш ще бешир. Гадино. Яш ще бешир гадино, кажи. А, така. Нати, кажи, на гадино, кажи. Кажи. Ева тук назад. Назад мини, до мен. А? Трябва не е да. Айде да, фото жабуджак. Айде. Фърле. Силно. А, така. Ела назад към мене, ела към мене, ела. Поле, ела тук да снимаш, тук. Тук да рибите. Фърле ме лоти. Айде да, камерата гледай. Айде, айде още. По-далече, ти си много панала била. Охо. Да, ти тук. Evo pri meni, evo pri meni. Evo te di. Унива там, унива. Айде, фърли. Фърли. По-далече, по-далече. Няма вече. Айде, пазете ги. Не, до мене. Uy, На. oye. Това е много лошо. Не бойся, папа, не бойся. Върлей! Снимай. Ела тук да ви снимах. Ела, кажи, ела. Айде, кажи, ела. Айде, здравейте!